Здравейте на 24 август, четвъртък. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18:30. Започваме с акцентите. Френският президент Емануел Макрон пристига тази вечер в България по покана на премиера Бойко Борисов. Приемането на новия антикорупционен закон, продължаването на съдебната реформа, подготовката на бюджет 2018. Това са приоритетите в работата на Народното събрание през новия парламентарен сезон, посочи председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Съюзът на съдиите с няколко сериозни критики към антикорупционния закон на БСП. Френският президент Емануел Макрон пристига тази вечер в България по покана на премиера Бойко Борисов. Официалните разговори и срещи са утре в двореца в Ксиноград. Още подробности на живо. Сега от Варна с Християна Стефанова. Добър вечер! Добър вечер от резиденция в Ксиновград във Варна, където, както ти сам спомена, ще се проведат официалните разговори между френския президент Емануел Макрон, министър-председателя Бойко Борисов и президента на България Румен Радев. Мястото, където ще отседнат Емануел Макрон и първата дама на Франция Брижит Макрон, вече е готово да ги приеме. През целия ден, не само тук в резиденцията, а и в град Варна, течеше усилена подготовка за важната визита. По булевардите в града можеше да се види както българското знаме и това на Европейския съюз, това, както и това на Франция. Имаше и доста направа по облагородяването на града, подготовка и като маркировка на асфалта, която беше подновена. Важната визита всъщност е по покана на премиера Бойко Борисов. Това е втора среща между двамата, но първа за Емануел Макрон на първо посещение на френски президент у нас. Това беше и първата международна визита на Борисов отстъпването му като министър-председател за трети управленски мандат. Срещата в Париж беше в началото на юни. Именно тогава премиера Борисов покани Емануел Макрон на посещение у нас. Освен с Борисов, Емануел Макрон ще разговари с президента Румен Радев. Основна тема на разговори ще бъде сътрудничеството икономическо, инвестиционно и културно, както и охраната на външните граници на Европейския съюз и идеите за бъдещето на Европа. Тема на разговор ще бъдат и приоритетите по българското председателство на Съвета на Европейския съюз, както и идеите за бъдещето на Европа, европейската перспектива на Западните Балкани и предстоящата перспектива на България за членство в Шенген и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. В разговорите ще вземат участие и вице-премиерите Томислав Дончев, Екатерина Захариева, Красимир Каракачанов, както и министърът на финансите Владислав Горанов. Официалната визита на Емануел Макрон ще приключи с следобедно посещение на Висшето военноморско училище в Варна, където то ще бъде посетено освен от президент Емануел Макрон, така и от министър-председателя Бойко Борисов. Благодарим ти, Християна, за това включване на живо колегата Християна Стефанова от Варна. Френският президент Емануел Макрон и румънският му колега Клаус Йоханис се разбраха да работят заедно за подобряване на европейските директиви за трудовия пазар на общността. Според Макрон, държавите от Евросъюза могат да постигнат съгласие по темата до края на годината. Държавният глава на Франция е на тридневна обиколка в Европа и след Румъния той идва в България малко по-късно днес. Френският президент Емануел Макрон и румънският му колега Клаус Йоханис се разбраха да работят заедно за подобряване на правилата на трудовия пазар в Европа. И въпреки, че румънският държавен глава подкрепи Макрон в нуждата от промени в сектора, той подчерта, че притесненията както на страните от Западна, така и на страните от Източна Европа трябва да бъдат чути и да се избегнат безполезни опростявания в тази сфера. На пресконференция след срещата между двамата лидери, румънският президент коментира, че нуждата от подобряване на директивите е явна. Причината, от една страна има недоволство във Франция относно недекларираните работници. От друга има много хора в Източна Европа, включително и Румъния, които искат да работят във Франция, Германия и Испания. Макрон от своя страна заяви, че страните от Европейския съюз могат да постигнат съгласие по конкретни реформи до края на годината. Той обаче предупреди, че липсата на реформи могат да поставят под въпрос бъдещето на блока. По думите му, една от причините за успеха на референдума за Брекзит във Великобритания е именно лошото функциониране на единния пазар по отношение на работната ръка.
Морската ни столица ще посреща Емануел Макрон. Това обаче не е единствената причина, поради която много туристи от Франция предпочитат да прекарат и тази си лятна ваканция на нашето Черноморие. Туристическият сектор отбелязва ръст на посещенията на жителите на западноевропейската държава, като само за тази година покачването им е с близо 60%. Варна посреща повече туристи от Франция тази година. Според данните на местната власт, посетителите са се увеличили с 59% спрямо миналата година, а визитата на френския държавен глава не е без значение за морската столица. Доказателство за това, че идва точно тук, в морската столица, това показва, че Варна има възможности за развиване на делови и конгресен туризъм и мисля, че това е и начина ни да се показваме пред света. Френските туристи се върнаха още от преди 3 години и аз не напразно подчертах, че имаме един добър ръст. За тази година ръст е от 59%, което е показател спрямо миналата година. Възможностите на Варна като морска столица, като представяне на културно-исторически туризъм, като представяне на морски рекреационен туризъм и не на последно място гурме туризъм, тъй като френските туристи са много интелигентни, културни и гастрономи, те оценяват българската кухня. Мисля, че това са възможностите, които ни предлагам и които те оценяват и затова се връщат тук при нас. Влияние за положителният ръст на френските посетители у нас оказват и туристическите изложения. Френските туристи се върнаха не само заради това, но и заради нашето активно участие на френските изложения, на които ние от 3 години много активно участваме, както с Министерство на туризма, така и индивидуално чрез различни бизнес партньори. Не без значение и нашата активна реклама, която в момента правим от началото на годината, ние участваме съвместно с нашето посолство в Париж, като там се представя Варна на най-главната улица в Париж с реклама. Варна ще участва със своя реклама и на тази годишното международно изложение в Париж през септември. Посещението на президента на Франция Емануел Макрон у нас е доказателство за лидерската роля на България в региона и усилията на правителството, за това подчерта председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той определи като успешни първите 100 дни на кабинета Борисов 3 заради добрите бюджетни показатели, като очерта и приоритетите в работата на Народното събрание през новия парламентарен сезон. Приемането на новия антикорупционен закон, продължаването на съдебната реформа, подготовката на бюджет 2018 – това са приоритетите в работата на Народното събрание през новия парламентарен сезон, посочи председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. На първо място трябва да се отхвърли ветото на президента Раде върху закона за концесиите, защото в противен случай ни грози наказателна процедура от Брюксел и опасността да не бъде изградена автомагистрала Струма, посочи той при посещението си в Годеч. Хубавото е, че парламентарната група на ГЕРБ и други депутати успяхме да внесем законопроекта повторно и в момента сме в процедура по внасянето за второ гледане в пленарна зала, с което ще бъде окончателно прият закона за концесиите, за да можем да спрем тази наказателна процедура, която се подготвя в Брюксел. И разбира се, това, което искаме да направим е да подобрим инфраструктурата и да можем за национални обекти, знаете, че направихме промени в законодателството само преди ваканцията, но президента наложи вето, което дава възможност да се застраши проекта за магистрала Струма. Защото знаете, че в продължение на предстоящите 3-4 години, ако не бъдат освоени и не бъде завършен целият този магистрален път, това означава, че страната ни трябва да върне около 1 милиард лева. Сред приоритетните задачи в новия парламентарен сезон е промяната в редица закони във връзка с административната реформа, която трябва да облегчи тежестта за бизнеса и гражданите, като намали бюрокрацията чрез въвеждането на електронни услуги. Силната страна на правителството и силната страна на парламента ще бъде там, където е необходимо парламента да се произнася по законодателни промени, които ще доведат до по-бързото въвеждане на административната реформа, която прави в момента правителството, защото знаете, че отпадането на тази бюрокрация
губенето и пилеенето на времето на българския данекоплатец и на хората, които работят или имат своите лични ангажименти, смятам, че много по-добре е да можем действително да облекчим техното ежедневие, а това става с общите усилия на изпълнителната и на законодателната власт. Надявам се, че и това няма да го отречат БСП, а ще подкрепят подобни действия на правителството. Цветанов съобщи, че е разговарял с финансовия министър Владислав Горанов и бюджетните прогнози за тази следващата година са много добри. Именно това е доказателството, че първите 100 дни от мандата на кабинета Борисов 3 са успешни, а друг пример за това е и посещението на световни лидери, като президента на Франция Емануел Макрон и ролята на България като лидер на Балканите. Това е много ясен знак. Самият факт, че премиера Борисов след встъпването си в длъжност като министър-председател беше посрещнат от новоизбраният президент Макрон, беше посрещнат от канцлера Меркел, направи няколко посещения и участия в конференции, които бяха свързани с Западните Балкани. Това очертава водещата роля на страната ни в региона и ние трябва да се възползваме и трябва да подкрепяме всяка една подобна стъпка. Разбира се, че БСП ще бъдат тези, които постоянно ще искат оставки, но аз бих им препоръчал това, което е добро, нека да го подкрепим, а това, което на тях им създава партиен комфорт, да знаят, че в национален план това води до разделение на нацията и до противопоставяне, което не се нуждаем днес. Цветан Цветанов, министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков и кмета на Годеч Радослав Асенов откриха новоизградена детска площадка в община Годеч. Стойността на проекта е 25 000 лева и е доказателство за доброто взаимодействие между местната и държавна власт, отчетоха при откриването на обекта. Следващата седмица Националния съвет на БСП ще вземе окончателно решение относно проекта на партията за антикорупционния закон. Днес председателят на Червените Корнелия Нинова представи работния вариант на съюза на съдиите, които посочиха и няколко сериозни слабости. Проблем е именно как да се назначава председателят на антикорупционното звено, след като от БСП настоява това да става с указ на президента, докато от ГЕРБ предлагат да се избира от парламента. Сериозни критики отправиха от Съюза на съдиите към проекта на БСП за антикорупционен закон. Това стана по време на срещата в Народното събрание, където лидерът на столетницата Корнелия Нинова запозна съдиите с варианта на партията. В него се предвижда председателят на така нареченото антикорупционно звено да се назначава с указ от президента, а неговите заместници са с квалифицирано мнозинство от 2/3 от народните представители. Именно това предизвика критики от страна на ГЕРБ, които в своя вариант предлагат председателят и заместниците на антикорупционния орган да се избират от Народното събрание. По време на срещата с БСП от Съюза на съдиите също определиха това като много сериозен проблем. Новата агенция антикорупция би се превърнала в едноличен орган с силно централизирана вътрешна иерархия, която не подлежи на отчетност и контрол. Три са основните области, които посочваме като проблемни. Едната е, че считаме, че трябва да се предвиди механизъм, който да осигурява прозрачното назначаване на ръководител на тази агенция от президента, който да включва яснота защо се номинират определени кандидати, защо президента избира част от тях като такива, които ще ръководят агенцията. Следващия проблем, който отчитаме, е с отчетността на самата агенция, тъй като не виждаме механизъм, който да предполага тя да дава публичност до толкова, доколкото, разбира се, е необходимо във връзка с работата й на някои от институциите, било то президент или Народно събрание. И третия проблем е във връзка с разследващите функции, които се възлагат, които по принцип не са противоконституционни, но следва много добре да се намери баланса между, от една страна, иерархичната подчиненост на разследващите агенти на директора на агенцията, от друга страна процесуалната подчиненост на прокуратурата. След срещата председателят на БСП увери, че ще се съобрази с препоръките на съдиите. Първо да се разпише много по-ясно процедурата по номинирането и избиране и назначаването от президента на председателя, за да бъде по-прозрачна, да могат да видят хората кого той номинира, кого назначава и така нататък. Ще помислим как това да го добавим в проекто закона.
Второ, да предвидим по-добра отчетност, тъй като този орган ще има големи правомощия за разследване на корупция по високите етажи на властта, да има по-ясна и категорична отчетност. Също ще се съобразим с това и ще намерим начин да подобрим текстовете в тази посока. Продължаваме от тук нататък срещите с Върховен административен съд, Главна прокуратура и така нататък. На 2 септември Националният съвет на БСП ще вземе окончателно решение относно проекта им за антикорупционния закон. Ден по-рано на обществен дебат в рамките на заседанието на парламентарната правна комисия ще бъде подложен антикорупционният проект на управляващите. В него се предвижда председателят на въпросното звено да се избира от парламента, което ще гарантира неговата отчетност пред Народното събрание, така че да подлежи на нужния контрол. В специално становище от Съюза на съдиите настояха структурата да бъде независима от властимащите и да действа самостоятелно, но едновременно с това да бъде отчетна. Работата по автомагистрала Струма напредва. Следващата седмица ще бъде направена и първа копка на строежа на отсечката от Благоевград Крупник. Това съобщи министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков в Годеч. Първа копка на 6-километров участък от лот 3-1, Благоевград Крупник на автомагистрала Струма, ще бъде направена на 31 август. Това съобщи министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков при посещението си в Годеч. Очаква се строителството на лот 3-3 Кресна Сандански дори да бъде завършена предсрочно. В момента пусковият срок е май 2019 година, но министър Нанков прогнозира, че това ще се случи още следващата година. Най-сложен е участъкът на Кресненското дефиле, като на 11 септември предстои обществено обсъждане на проекта. Всички процедури, касаещи оценката за въздействие върху околната среда за този участък, са вече изпълнени и се очаква положително становище през октомври. Целта е 2019 до средата, до май месец, юни да имаме строително разрешение, избран изпълнител, за да може да приключим успешно до 2023 година. Това не е крайният срок. През следващата седмица ще бъде обявена нова обществена поръчка за строителството на тунел Железница на автомагистрала Струма. До края на следващата седмица ще бъде обявена и обществената поръчка за строителството на скоростният път София Калотина, като за обекта има осигурено финансиране в размер на 20 милиона евро. Министър Нанков припомни и че техническите оферти за изграждането на тол системата вече са отворени и предстои тяхното класиране, като срокът за това е съкратен. Едномесечен е срок за работа на комисията. Едномесечен, не както беше заложен първоначално, 180 дена, но знаете какво е нашето желание. Максимално бързо да бъде внедрена, тъй като всеки ден изоставане коства финансов ресурс, който да бъде влаган именно в подобряване на пътната инфраструктура, осигуряване на пътна безопасност, сигурност по нашите републикански пътища. Не се изключва да има и обжалване, но то вече няма да е за самия проект, а за избора на изпълнител. В такъв случай министърът на регионалното развитие ще поиска предварително изпълнение от компетентните органи, Комисията за защита на конкуренцията и Върховният административен съд. Нанков съобщи, че ако има проблеми, то варианта държавна компания да изгради тол системата остава. Изтича срокът за подаване на оферти за изработването и поддръжката на интернет сайта за българското председателство. Постъпилите предложения ще бъдат отворени в петък, а се очаква портала да заработи от началото на декември. На него ще има календар с подробностите за всички събития по време на председателството. До 70 000 лева ще струва сайтът на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, съобщиха официално от ведомството на Лиляна Павлова. В тази цена влизат разработване на уебсайт и мобилно приложение към него, предоставане на хостинг и на стриминг. От министерството отрекоха твърденията, че вече е избран изпълнител на проекта и сумата за изработката му е 120 000 лева, определяйки ги като абсолютно неверни. Постъпилите оферти ще бъдат отворени в петък, а сайтът на българското председателство на Съвета на Европейския съюз трябва да заработи през декември. В момента на адрес www.eu2018.bg.bg се намира страницата на министерството. На този адрес от 1 декември 2017 година ще бъде разположен порталът, а сайтът на министерството ще бъде преместен. Разработването на техническото задание за портала на Европредседателството е по образец и по изискванията на Генералния секретариат на Съвета на Евросъюза. Страницата на председателството ще бъде на 4 езика – български, английски, френски и немски, като ще бъде съобразена с нуждите на хората с увреждания. Сайтът ще бъде основният източник на информация, свързана с председателството, ще бъде предназначен
ден за журналисти и широката общественост, както и за практикуващи специалисти и експерти. На него ще бъде разположен календар с подробности за всички събития по време на Европредседателството. Той ще дава възможност да се гледат пряко или на запис откритите дебати чрез лайвстриминг. Достъпът до него ще бъде свободен, както и до всички публикувани статии, документи, пресъобщения, снимки и видеа. Голям пожар в Кресненското дефиле. Огнената стихия е възникнала в землището на село Мечкул, община Симитли. По първоначални данни пожарът е вече над 500 декара трева, но е навлязал и в гориста местност, като е обхванала 100 декара иглолистна и широколистна растителност. Техника и служители на военно формирование 26-400 Благоевград подпомагат гасенето на пожара в Кресненското дефиле при разклона на село Мечкул. Войниците вече са на място и ще окажат необходимото съдействие на Югозападно държавно предприятие и регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, за да може огънят да бъде локализиран и потушен в най-кратки срокове. Областният управител на Благоевград Бисер Михайлов свика кризисен щаб по повод големия пожар. Пожарът в столичния квартал Враждебна вече е локализиран. Няма опасност за хората и населените места наблизо. Пожарът е обхванал склад на фирма на улица Челопешко шосе. Възникнал е в производствено хале на фирма, механичен цех за производство на пушки за пейнтбол. Огънят е унищожил механичен цех, склад за готова продукция, 2 микробуса, 3 леки автомобила, техника и офис оборудване. Частично е засегнат склад наблизо с неголяма площ. Паднало е хале около 200 квадратни метра. 8 пожарни автомобила, 1 химически автомобил, 6 водоноски и на столичната община участваха в гасенето. Вредните емисии в последствие на пожара в цеха, който работи с буйна водна основа, не превишават нормалните стойности. Деца от Кюстендил се събраха на военно-полеви лагер в Симитли. Инициативата се провежда под егидата на БЧК и военно поделение в Благоевград. Целта е подрастващите да придобият умения как да оцеляват в екстремни ситуации и да оказват първа помощ. Над 20 деца на възраст от 11 до 17 години в рамките на една седмица ще се обучават как да се справят в екстремни ситуации. На военно-полевия лагер в Симитли под контролът на доброволците от Български Червен кръст участниците усвояват практически умения. Едно от тях е как да се освободят от агресията. Изкарваме го. Са отива в лявата ръка. Показваме как да се справят, което не е много често срещам в училищата. Примерно, аз съм виждала много често, виждат насилие и нищо не правят. Мисля, че е много полезно да знаят какво да направят. За Мартин участието в обучителен лагер на открито е за първи път. 11-годишното момче признава, че е научил много. Вече знае как да помогне при злополука. Да, се научих как да, ако има дълбока рана, как да я превържа и ако имаме слънчев удар, как да помогна на детето. И ако и някой се е наранил, може да го прегледам за счупени кости и други. Ако на някой мой приятел се случи, ще се опитам да помогна. Знанията и уменията, които ще придобият при оказването на първа помощ, се надявам да им бъдат полезни в живота, тъй като всяка минута, всяка секунда е важна в една такава критична ситуация. Ако те успеят да запазят тези знания, ще бъдат полезни за обществото. Обучителният лагер на полеви условия ще продължи до 25 август. А до тогава, освен практически уроци за оцеляване, предстоят и много забавления. Какви животни имате? Кокошка! Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Развитие по разследването на терористичната атака в Испания миналата седмица. Полицията идентифицира и втория загинал при експлозия в къща в град Алканар, използвана от терористите за скривалище. Сериозни икономически загуби заплашват британските авиокомпании след Брексит. Полицията в италианската столица Рим беше принудена да използва водни оръдия, за да разпръсне самонастанили се мигранти на площад в центъра на града. Бездомните новодошли са от Еритрея и наскоро са били изгонени от сградата, където живеели незаконно.
Сблъсъци между мигранти и полиция в италианската столица Рим наложи се органите на реда да използват водни оръдия, за да успеят да разпръснат стотина души, които се самонастаниха на площад в града. Мигрантите от своя страна замеряха униформените с пластмасови столове и обръщаха кофи за буклук. От 5 дни мигрантите живеят на открито на площад Индепенденца. Те останали на улицата, след като били изведени от сградата, която обитавали в продължение на 5 години. От 2013 година до този момент около 1000 бегълци били настанени в кооперация близо до площада. Хората са предимно от Еритрея и Етиопия и повечето са със статут на бежанци. Африканците изразиха недоволството си и чрез плакати с надписи като «Не, не сме терористи и искаме дом». Те смятат, че общината все още не е намерила адекватно решение на проблема им. Чрез официално съобщение пък полицията съобщи, че те сами са отказали настаняване, предложено им от общината в Рим. Органите на реда информираха още, че са решили да се намесят и да разпръснат множеството заради получен сигнал, че мигрантите разполагат с газови бутилки и коктейли Молотов. Рок-концерт в холандския град Ротердам беше отменен късно с нощи заради заплаха от терористичен атентат. Местната полиция е получила сигнал от испанските сили за сигурност. В близо до залата е намерен микробус, пълен с газови бутилки. Съмнения за терористично нападение принудиха властите в холандския град Ротердам да отменят рок-концерт. Холандската полиция е получила предупреждение от испанските си колеги часове преди концерта. В близост до концертната зала Маасило, в един от по-крайните квартали на града, е бил открит микробус, пълен с газови бутилки. Микробусът е с испански регистрационни номера, а шофьорът е бил задържан от органите на реда в Ротердам. По-късно властите съобщиха и за втори задържан. Той е 22-годишен мъж. Той е бил арестуван в провинция Брабант. Дали микробусът с бутилките може да се свърже с предупреждението от Испания, още не е ясно. Сапьорите оглеждат превозното средство. Така ще установим какво да се направи после. Към момента властите отхвърлят вероятността превозното средство да е свързано с атентата в Барселона, станал миналата седмица. Източник на агенция Reuters информира, че случаят в Ротердам няма връзка с терористичното нападение в каталунската столица, при което загинаха 15 души. BBC отбелязва, че американската група, която е трябвало да излезе на сцената, Аллах Лас, често получавала заплахи за нападения заради името си, което има мюсюлманско звучене. Кметът на Ротердам Ахмет Абу Талеб заяви на пресконференция, че е неправилно да се правят погрешни изводи на този етап и да се свързва случилото се с атентата в Испания. Развитие по разследването на терористичната атака в Испания от миналата седмица, полицията идентифицира и втория загинал при експлозията в къща в град Алканар, използвана от терористите за скривалище и място за приготвяне на експлозиви. Жертвата е Йосеф Яала. Каталунската полиция установи самоличността на втория загинал при взрива в къща в град Алканар в района на Каталуния миналата седмица. Къщата е била използвана от терористичната клетка, отговорна за атентатите в Барселона и Камбрилс, като скривалище и място за приготвяне на експлозиви. Жертвата е Йосеф Аяла. Той е брат на Мохамед Аяла, един от арестуваните за нападенията в Каталуния, и на Саид Аяла, който беше убит от полицията при нападението в Камбрилс. В експлозията в Алканар загина и имамът, радикализирал членовете на терористичната група. Ранен беше един от задържаните за атентатите в Каталуния. Междувременно Националният съд в Мадрид освободи един от четиримата арестувания за двойния терористичен акт. Неговото име е Сахал Ел Кариб. Той обаче продължава да е обект на разследването и ще бъде под полицейско наблюдение. Освободеният заподозрян няма право да напуска страната и ще трябва да се явява пред местен съд всяка седмица. В нападението в Барселона и Камбрилс миналата седмица бяха убити общо 15 души, а 120 бяха ранени. Терористичната групировка Ислямска държава призова за още нападение в Испания. Джихадистите похвалиха своите братя, които извършиха кървавия двоен атентат, при който загинаха 15 души в Барселона и Камбрилс. В пропагандно видео бойци на групировката описват нападателите от Барселона като техни братя. Ислямска държава заплашва и испанските християни и обещава, че ще върне Испания към земите на халифата. В сряда стана ясно, че терористична клетка в Барселона е планирала и по-мащабни и големи нападения.
Една от целите на джихадистите била и емблемата на града, базиликата Саграда Фамилия. Това признаха двама от обвиняемите по делото за двойния атентат в Барселона и Камбрилс. Полша поиска Европейската комисия да оттегли съдебните процедури срещу нея, които се водят заради отказа и да приема квоти за разпределение на мигрантите. Министерството на външните работи в Полша заяви, че страната е готова да се бори и в съда. Варшава изпрати молба до Европейската комисия да прекрати процедурата за нарушение. Ако тя продължи, страната е готова да аргументира и защити становището си пред Европейския съд, заявиха от полското външно министерство. Управляващата в Полша консервативна партия на закона и справедливостта многократно е критикувала решението на Евросъюза за преразпределение на мигрантите във всяка страна членка с цел да бъдат облекчени Гърция и Италия. Сериозни икономически загуби заплашват британските авиокомпании след Брексит. Това сочи независим доклад, според който пътниците по въздух ще намалеят с близо 42% след развода с общността. Единственият изход пред Великобритания е постигането на споразумение за отворено небе с Брюксел. Великобритания има срок от една година, за да постигне авиационно споразумение с Европейския съюз. В противен случай авиоиндустрията на острова ще загуби 41% от пътникопотока си. Данните са от доклад на британски авиопревозвачи. Определено авиоиндустрията е една от най-загрижените, защото без споразумението за отворено небе в Европа, британските авиокомпании няма да могат да летят между европейските летища. Дори може да нямат право и да достигат изобщо до тях. Данните вече са били представени на правителството на Тереза Мей. Индустрията е настояла за постигането на споразумението за отворено небе възможно най-бързо. Крайният срок е октомври 2018 година. Големи летища на острова са се включили в лобирането, включително Хитро и Гетуик. Някои икономисти твърдят, че най-лошото, което може да сполети Лондон след Брекзит, е броят на пътниците да намалее с 8 милиона до 2019 година. По-рано тази седмица министърът за Брекзит на Великобритания Дейвид Дейвис представи план за предстоящите преговори с Европейския съюз през септември. Една от най-деликатните теми за Лондон е въпросът за търговското споразумение с блока. Свлачище и кален поток поразиха алпийската местност в югоизточна Швейцария в сряда. Няма информация за ранени. По информация на органите на реда 8 души се издирват. Те са граждани на Австрия, Швейцария и Германия. Бедствието засегна на района на град Боден, което се намира в границите с Италия. Там обикновено има много катерачи, заяви говорител на полицията. Евакуирани са около 200 човека и са затворени пътища. 12 земеделски постройки са изцяло унищожени. Бедствието става на фона на зачестилите предупреждения от учени, че глобалното затопляне може да застраши структурата на Алпийската планинска верига. Тайфунът Хато взе най-малко 12 жертви при преминаването си през Южен Китай. 8 души са загинали, 2 са в неизвестност и над 150 са били ранени в специалния административен район Макао. Хиляди са евакуирани. По-рано синоптиците обявиха най-високата 10-та степен за опасност от бурята. Такова ниво не е обявявано от 2012 година насам. Много улици останаха под вода, а ураганният вятър повали десетки дървета. По-рано в сряда Хато връхлетя и Хонг-Конг, където близо 30 души бяха ранени, но сериозни щети не бяха отчетени. Въпреки това въздушният и наземният транспорт бяха силно затруднени, а училища и бизнес гради останаха затворени. Хато е 13-тият тайфун, преминал през региона за тази година. Това не е всичко, което още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Рекорден джакпот в щата Калифорния, наградата е достигнала впечатляващите 700 милиона долара. Певицата Тейлър Суифт пуска нов албум през ноември. $340 000 е финансирането на архитектурния обект при площад Света Неделя. Това каза кметът на столичната община Йорданка Фандъкова при проверка работата по проучванията на обекта. За първи път учените успяха да достигнат до основите му. Какво установиха изследователите, предлагам да видим следващия репортаж.
Археолозите достигнаха до основите на архитектурния обект на площад Света Неделя. Под тях са открити останки на друга сграда, която вероятно е възникнала още със създаването на града някъде около средата на първи век, но това те първа ще се изяснява. Постройката е от средата на втори век. Тогава Сердика е била със статут на римски град. Предполага се, че се е намирала в централната зона на античния град. Находки от различни епохи са открити по време на разкопките. Тук е намерена най-голямата монетна находка в София с над 3000 сребърни римски монети. Имало е много помещения, част от които по вероятност са изпълнявали функцията на магазини. Предполага се, че сградата е била собственост на заможен човек. Тук е открито сребърно съкровище, както и няколко бронзови монети. Датирахме пластовете с монети на императорите Антонимпи, Марк Аврелий, Луций Вер. Това са цялата такава Антонинова династия, така наречена. От общината са помислили и за любителите на археологията. Огражденията около разкопките се предвижда да бъдат премахнати до края на септември. На тяхно място ще бъдат поставени информационни пана за културно-историческото наследство на града. София е изключително богата и има богато културно-историческо наследство. Нашата цел и нашата визия е да разкрием максимална част от него, да го запазим и да го експонираме, така че да може и да привлича туристи, и разбира се, гражданите на София да се чувстват горди с наследството, което имаме. 340 000 лева е финансирането на архитектурния обект при площад Света Неделя. През последните години за проекти, свързани с културно-историческото наследство, пък са инвестирани около 3 милиона лева. Френска компания има амбицията да разработи иновативни водни таксита. Целта е те да бъдат включени в транспортните мрежи на големите градове в страната, за да облекчат трафика. Един от градовете проявил интерес към концепцията е столицата Париж, за да може водното такси да тръгне по река Сена. Обаче градът трябва да направи промени в лимита на скоростта, постановен за движение по реката. Френска компания за воден транспорт разработи прототип на водно такси, което може да достигне скорост от 18 км в час. Идеята е то да бъде използвано като превозно средство в няколко големи френски града с цел да бъде облекчена на товарната им пътна транспортна мрежа. Поред компанията, освен Париж, още 5 други населени места са проявили интерес към прототипа, който носи името си и Бабъл. Проектът за таксито е привлякал вниманието и на частни инвеститори, които се очакват да вложат между 50 и 100 000 евро в разработването на водното превозно средство. Иновативното такси се движи наблизо 2 метра над повърхността на водата, благодарение на своите крачета. Това пък от своя страна му помага да пести енергията на батерията си. Желаещите да използват таксита ще могат да се ги поръчат лесно и удобно през мобилно приложение, също както и при редовните таксиметрови услуги. Кметът на Париж Ани Далго се качи на пробно пътуване с такова такси в края на юни и изказа подкрепата си за проекта. За да може то да се движи по река Сена обаче, френската столица трябва да вдигне ограничението на скоростта по реката. До момента обаче предложението за това не среща подкрепата на общината. Идеята за разработването на система от водни таксита беше подкрепена и от президента Емануел Макрон по време на мандата му като министър на икономиката на страната. Жителите на Калифорния са обзети от треска за суперпечалба. Джакпотът в лотарията Powerball достига впечатляващите 700 милиона долара. Това е най-голямата сума в историята на играта. Суперджакпотът в американската лотария Powerball достигна рекордните 700 милиона долара. Това е вторият най-голям джакпот в историята на Съединените щати. Именно заради впечатляващата сума, жителите на Калифорния решиха да изпробват късмета си и се наредиха на опашка, за да си купят билет за тотото. Ако спечеля тази сума, половината ще дам за благотворителност. Ще помогна и на семейството ми. Не съм малчен. Лотарията Powerball се разиграва в 44 щата, столицата Вашингтон, Пуерто-Рико и на американските Вирджински острови. Ако спечеля, ще даря парите на Демократическата партия, за да могат да свалят от власт президента Доналд Тръмп. Интересното е, че цялата сума от печалбата ще бъде връчена на победителя само ако той се съгласи на 30 плащания за период от 29 години. Еднократно могат да бъдат получени най-много 443 милиона долара. Рекордният джакпот в Powerball от 1 милиард и 600 милиона долара беше спечелен през януари 2016 година от 3 билета. Те бяха продадени в Флорида, Калифорния и Тенеси.
Една от най-добре продаваните поп-певици през последните години, Тейлор Суифт, обяви излизането на нов албум. Той се казва Reputation и ще бъде пуснат на пазара на 10 ноември. 27-годишната певица разкри, че пилотният сингъл ще излезе в четвъртък. Тя пусна и снимки на обложката на албума. Тя е черно-бяла и на нея се вижда лицето на певицата, както и вестникарски принт, чийто текст е безкрайно повторение на нейното име. Певицата изгря като тинейджерка, която изпълняваше кънтри парчета, компонирайки си с китара. През 2014 тя издаде албум 1989. Той стана най-бързо подавания албум в Съединените щати за последните 10 години. Said no one has to know what we do. His hands are in my hair, his clothes are in my room, and his voice is a familiar sound. Nothing lasts forever. За финал спорт, официалният претендент за световната титла в тежка категория на Международната боксова федерация Кубрат Пулев публикува притеснително изказване в личната си страница в социалната мрежа. Постът му е под формата на интервю с въпроси и отговори, като в него той разкрива, че комуникацията между него и промоутерите му Зауърленд не е никак добра и от известно време насам и дори преговорите с представителите на световния шампион Антони Джошуа се водят без негово знание. Кубрат Пулев си изказа остро срещу отбора си Зауърланд заради подготовката за матч срещу Антони Джошуа за световната титла. Българският боксьор изтъкна, че промоутърът му се интересува единствено от финансовата изгода от двубоя. Водят се преговори без да съм попитан дори. Това не е финал на републиканско първенство, а битка за световната титла, обяви Пулев в публикация в социалната мрежа. Той призна за разрив в отношенията си с германците. За съжаление, с моите промоутъри изобщо не сме в синхрон. Първо мен никой не ме уведомил за крайна дата. Имахме разговори по тази тема, но не сме се разбрали за нищо конкретно. По принцип, от доста време комуникацията ми с Кале Зауърланд и с управителя на компанията не е никак добра. Преди известно време обсъждахме предстоящия двубой, но не стигнахме до нищо конкретно. Място, от което разбрах, че тази дата остава твърдо, са медиите, чуждите и българските, посочи той. По думите му, разговорите са започнали по-сериозно преди 2 седмици. Първо чакахме Кличко да каже дали ще приеме реванш. След това се втурнаха да оговарят срещата, но с мисълта за комисиона, а не за победата. Ако за някои хора матч срещу Антони Джошуа е уникална възможност да заработят милиони, за мен нещата изглеждат различно. Аз никога не съм се качвал на ринга, воден от мисълта какво и колко ще спечеля. Финансовата част не е най-важната и сега. Искам, като се кача на ринга, да бъда подготвен, да бъда готов да се боксирам за победа. Продължи Пулев. Той твърди, че се нуждават поне 3-4 месеца, за да се подготви професионално за подобен матч. Преговорите между щабовете на Джошуа и Кличко вървяха половин година преди да се стигне до срещата им. Защо тези с мое участие трябва да бъдат претупани за 2 седмици? Въпреки проблемите, българинът изтъква, че психически е толкова здрав, че може да понесе с лекота много по-голямо натоварване. Но тук говорим за кариерата ми. Аз не съм се трудил и не съм се борил толкова години, че някой друг да си позволи да ме пренебрегва и да си играе със съдбата ми. Имам много енергия и искам да я насоча правилно, да се подготвя добре. Защото този матч за мен е огромно предизвикателство и възможност и знам, че мога да победя, добави той. Като дата за провеждането на матча за пояса на Международната боксова федерация се сочи 28 октомври в Кардиф. Разделяме се с пожелания за приятна вечер.